Какво е това, мамо? Яйце! Не спира това, ако го чукнеш на спира. Леле, какво имаш ти, мамо? Хайде, Яйце! Леле! Кажи благодаря. Кажи, баба, благодаря. Дай да помогна малко. Какво е това, Ники? Яйце! Иди тук сега. Мале, Ники има яйце. Чакай да видим дали ще се сети, че шоколада се е. Я да видим какво има вътре. Остави го, не го чупи. Остави го Само той. го пукна. Ау. Какво има там, мамо? Шоколад! Ще види играчката. Той има ли нещо? Оха! Шоколад. Да, мамо! Шоколадче! Тук някъде падна вътре в това. В стола падна шоколадче. То ще се разтопи. Мале! Ау! Ники папка. Майче, той е много потен, бе. Вир вода е. Хубаво ли е, мамо? Къде ти падна яйцето? Къде ти е яйцето? Я виж какво има вътре. Я да видим какво има вътре. Ау! Я виж какво има вътре. Папка е, мамо. Голям да пораснеш. Играчка! Какво е това, мамо? Кола! Леле, бабе, виж какво са паднало на Ники. Кола! Ела да я сглобиш. Тя мама я сглоби. Леле! Има кола!